Ето как да си направите соло пътуване. Значи като за начало ви трябва кола, например тази на Чичо ви Ставри. По-добре ако е някоя джипка, който има пари за Г-класа добре, ама я го карам на 20 годишен корейски кросовър. Оттам гепите към 50 евро от пенсията на баба ви, за нафта и тръгвате. По пътя минавате през Декатлон да си купите едно сгъваремо легло, после некви консервички от Кауфланд и парите. Карате до най-близкият връх. По пътя гледате да минете и през някое друго диво място за контент. По пътя гледайте да не мрънкате колко е лош пътя, планина качвате все пак, не очаквайте немския автобан. Порадвайте се на гледките по пътя и като стигнете си намерете или място до някоя хижа или се скатайте, че горския само вас чака да ви щипне онези 50 евро от баба ви. Паркирате, правите си една разходка до някое шано място и сте вие. За вечерта опъвате леглото и си представяте, че сте в кампер, а не в мизерията на дърта кола. Лягате и се надявате някой да не влезе вечерта да ви направи дупата на 1 евро. Толко 100. Айде чао!